Ана, ти си първият човек, откакто сме открили магазина, който има възможност да играе нашата игра Magic Drop, така че вземи едно топче и да видим какво ще ти се падне. Заповядай. Мерси. Отгоре пускам. Да. Номер 4. Кое е номер 4? V-Bucks. Fortnite играете ли? Пуснете го на ново. Опа! 7. 7. Ето това вече ще ви свърши работа. Розов кукът за мене. Да. Айде, добре. Ето, заповядай. Това е за тебе. Нещо искаш ли да кажеш? Благодаря много и с много мерак ще се ползва. Да.